Медитация за жени. Да си жена е прекрасно. Прекрасно е, когато през теб с лекота протича женската ти енергия. Тогава всичко в живота се случва с лекота. Тогава си обичана, ценена, успешна и сърцето ти е пълно с любов. Сбъдваш с лекота мечтите си и животът ти е изобилие от радост, щастие, красота и прекрасни хора, които да те подкрепят, обичат, обгрижват. За да имаш всичко това, е необходимо да си свързана с всички жени в рода си. Да знаеш живота им, да се учиш от грешките им и да ги приемаш такива, каквито са. Всяко осъждане на живота на жена от рода ти само те спира от това ти да си успешна и обичана. Затова сега ще се свържеш с всички жени в рода си. Затвори очи и си представи как се намираш на прекрасно място. Място, което е важно за теб. Може да е бащината ти къща, може да е поляна с цветя, може да е на брега на море, на брега на река, може да е на фона на залез или на изгрев. Усети какво е да си на това прекрасно място. Усети как си облечена. Как се чувстваш и усещаш като жена. А сега си представи как до теб се приближава твоята майка. Такава каквато я помниш, такава каквато е. Само че много по-красива, много по-усмихната и много по-любяща. Тя приближава към теб. Докосва те и казва: благославям те, дъще моя. Родих те, за да бъдеш щастлива. Живей спокойно, радвай се на живота. Да си жена е прекрасно. Погледнете майка си в очите и помислете какво наследихте от нея. Кои нейни хубави черти, качества? Дали не повтаряте някоя нейна грешка? И кажете: вземам от теб, мамо, само хубавото, само ценното и полезното за мен. Благодаря ти, че си моя майка. Благодаря ти за живота. Вижте как зад нея се доближава нейната майка, баба ви. Вижте я
като по-млада, по-красива, по-усмихната. Вижте любовта в очите и към вас. И си помислете, какво ми даде баба? По какво приличам на нея? Защо е ценна в живота ми? Чуйте как тя ви казва: ти си моята внучка, ти си прекрасна. Колко е хубаво да имам внучка като теб. Вземи от мен само най-ценното, полезното. Имаш благословията ми да бъдеш щастлива, да си такава каквато си. Имаш моята подкрепа. Благодарете на баба си за живота, който е дала на вашата майка. И благодарение на този живот ви има и вас. Вижте как зад баба ви се приближава нейната майка, вашата прабаба. Дори и да не знаете нищо за нея, дори да не знаете как изглежда, представете си я. Как върви спокойно към вас и ви гледа с усмивка. Погледнете в очите на вашата прабаба и усетете по какво приличате на нея. Какво повтаряте и вие във вашия живот, което тя е преживяла. Ако не знаете нищо за нея, просто я гледайте в очите и усетете с колко много любов ви гледа тя. И как ви казва: ти си моята правнучка. Радвам се, че ти има. Радвам се, че си една от нас и че продължаваш живота и даряваш живот. Бъди благословена. Вземи от мен само хубавото и се радвай на живота. Радвай се, че си жена, защото ти си прекрасна жена. Ти си моята правнучка. Усетете любовта на прабаба си и им благодарете за живота, който е дала на вашата баба. И благодарение на този живот я има майка ви и ви има и вас. Мислено се поклонете на тези жени. Обърнете се с гръб към тях, така че майка ви да е зад вас. Зад нея нейната майка, баба ви, а зад баба ви прабаба ви. Усетете колко сила излъчват те към вас и с колко много любов ви гледат и как се радват на всеки ваш успех. Усетете какво е да сте жена в този род и колко много сила достига до вас. Усетете какво е да сте цялостна, съвършенна, прекрасна, уникална. И запомнете това състояние на силна, любяща жена.
Усетете какво е да имате подкрепата на жените в рода си и да знаете, че те винаги са зад вас. Винаги ви подкрепят и се радват, когато и вие се радвате на живота. Усетете какво е да престъпите напред, крачка, още една и да се чувствате силна, свободна, независима. Усетете какво е да вървите по вашия път, такъв какъвто вие избирате да е. Кажете си: аз съм прекрасна. Моят живот е прекрасен. Аз съм успешна, силна, уникална жена. Бавно може да отворите очи и да пренесете това усещане за прекрасна жена тук, сега, в реалността. И да изживеете днешния ден по-уверена, по-успешна, по-обичана, по-радостна и с повече любов в сърцето.